е сила, която ни кара да идваме тук на репетиция? Точно към музиката, към песента. Друга сила има ли? Нещо изконно в корените, нещо в семейството, което ви е дало, като сте били малки? Аз пея народно от малка покрай баба ми. Според мен е важно да наследяваме българският фолклор, защото така продължаваме семейните традиции. И не само семейните, значи продължавайки семейните традиции, ние всъщност пренасяме през времето българската традиционна култура. Мари, мари, лике, фидра, мой лике, що ти са мама, себе ще карам, що ти са мама, себе ще карам, мама ми се кара, се зара тебе, кога ми С репетиции, много любов и желание, народната певица Кичка Христова в качеството си на диригент подготвя своите състави за концертните изпълнения, за сцената, за аплодисментите и за признанието от публиката, когато залата стаява дъх, щом народната песен изпълни пространството. Много са съставите, които бележат творческият път на народната певица от Варна, която посвещава живота си на музиката, на диригентството, на съставите си. Музикална формация Кичинка е само част от богатството на изпълнители, които Кичка Христова развива в годините. Младите таланти са приемници на традициите в народното звучене, а хората, които най-добре познават и песента, и Кичка Христова, са изпълнителите, извървяли целия път на музиката последните над 20 години. Съставът на хорова формация Неранза е един от първите, които самата Кичка Христова е посветила в силата на народното звучене. Познавам Кичка Христова още от техникума по икономика. После се засяко, тя ме привлече като хористка в ритуалната зала, където имаше народен хор. След това ме привлече в хор Неранза и в Неранза съм вече от 23 години. За Кичка Христова мога да кажа, че е много търпелива, много всеотдайна и много обичлива. А какво за вас Неранза? Неранза е стимул, стимул за народната песен. Живот, живот. Идвайки тук, ние се зареждаме много. Прибираме се вкъщи заредени. Това не е. Чакаме следващата репетиция във вторник. И тя е толкова търпелива и на никого не е отказала. Който има желание идва. Ето залата вижда, че е малка, обаче има място за всички винаги. Достатъчно внимание обръща на всички. От колко години ви идвате тук? Аз съм прегъсвала. Тук 3-4 години вече. И много ни харесва. Това не е като, не като, само като хобби, ми, не знам, удоволствие. Какво научавате от всички останали изпълнители тук? Ами аз като цяло научавам доста, защото аз съм малко по-малка и има какво да се научи като песни и като цяло, да. А модерна ли е в момента народната песен според вас? Народната песен винаги е била модерна. Тя... Ще продължава ли да се пее? Ще продължава винаги да се пее. Какво е нещото, което вие никога няма да забравите за тези години? Нещо, което може да се открои като момент? Може би конкурсите и помощта от госпожа Христова. Винаги е неоточно до нас. Какво е за вас Кичка Христова? За мен Кичка Христова е вдъхновение, любов, щастие. Yeah.
пътуване през дебрите на песента представят живота си другата хорова фолклорна формация на Кичка Христова Галатея. Читалището в квартал Галата във Варна е дом на музиката на изпълнителите, които, идвайки на репетиция, продължават традициите на народното звучение и начина, по който се развива песента. Едно пътуване през дебрите на песента. Учихме нови песни, научихме много, как да кажа, и много награди, също през това. Да, участие с награди, първи места. Това беше листопад на спомените, си спомням. Участие в град Попово, участие в Приморско. Всъщност, какво от живота на Галатея никога няма да забравите? Какви моменти, които вие лично може да откроите? Приятелството с хористките, с много жени се запознах. Вие като доаен, какво казвате на новите попълнения, които идват в състава? Много им се радвам. Когато дойдат по-млади жени, когато пеят децата, много им се радвам. Желаем здраве, да учат песни, да разпространяват народната песен. Аз съм от доста скоро в хора. Интересна е моята връзка с хора, тъй като аз работех като начален учител тук в училището на Галата. И мечтата ми от дете е да пея. Колежката до мен също е от същото училище и решихме да дойдем на прослушване тук в читалището. Госпожа Кичка Христова ни хареса, взени. И оттам започна нашето пътуване. И приключение. Абсолютно си е приключение, защото аз наистина от скоро пея. И първата ми изява даже беше тук в читалището. Бях изключително притеснена, цялата зала беше пълна. Забравих си текста при изявата, при соловото изпълнение, което беше първото. Залата беше пълна с родители, деца. Просто беше изключително голямо притеснение, но това да пееш народна музика, да си в този хор е изключително зареждащо. Да пееш народна музика, това е нещо уникално и неповторимо. И бих препоръчала на всеки да се върне към корените и към българската музика и танца, защото няма нищо по-хубаво от това. Галатея си е нашата Галатея. Ако ние не я представим като галенци, аз не виждам кой друг може да я представи. Радвам се много, че в 2000-та година нашата госпожа Кичка Христова дойде. Също така с нея, мой съпруг пеше. Явявахме се на много фестивали в Добрич, където пяхме Българио. Цялата публика стана. Това беше незабравимо това нещо. После в София, в Бълчик, къде ли не? Навсякъде сме били. Музиката на Галатея свързва изпълнителите и публиката. Мария Стефанова е с увредено зрение, но това не й пречи да бъде част от състава, да усеща импулса на сцената и да върви напред по диригенството на Кичка Христова. Госпожа Христова на мен ме преподава още от като бях 7-ми клас в училището за слепи деца. Там съм завършила до 11-ти клас. След това вече дойдох да пея, се запознах с невероятни колеги в хор Галатея, с ръководител госпожа Кичка Христова. И за мен всяко едно участие, всяка една изява ми дава по-голяма увереност в мен самата. И госпожа Христова ни дава своите песни от нейния репертуар и аз много песни научих от нея и продължавам да научавам. Невероятно е човек да пее рамо до рамо с до любимата си учителка. Просто това е нещо, което не мога да го опиша с думи. Едно огромно сърдечно благодаря, госпожо Христова.
всеки един ден от нашите срещи е изключително интересен и различен. Не. Защото вие сте различни, вие се променяте. Сигурно и ние се променяме. Каквото и да ни тежи, каквито и незгоди да сме имали през деня, в края на работния ден, от сутринта до вечерта, можеш да дойдеш на репетиция, да срещнеш усмихнати млади лица, хора, които са заредени от тази сила на песента и имат желанието да претворят чрез нея всичко, което обичат и да зарадват близките си и най-вече да се разтоварят от всякакви несполуки и грижи, които са имали през целия ден, просто да забравят за тях чрез песента. Да се пренесат на друго място, може би дори. Силата на народната песен, нещо, което изпълва душата ви. Всички имате клипове, няма от вас човек, който да не е сниман по телевизиите, имате толкова много харесвания и изобщо сте нещо като единица мярка за хубави деца, прекрасни, с които се работи прекрасно. Нека силата да ни води. И това, което каза Мирела, наистина, аз много пъти съм ви казвала, дори в най-така периоди, в които си мислите, че народната песен не е актуална, че не е модерна, нали, случват се такива неща, като виждате вашите връстници, може би някъде, никога не загубвайте вяра, че народната песен изцелява, че народната песен е нашата сила и че там са нашите ценности. Добре дойди, кръсни Кольо, добре дойди, дългом пътя. Кичка Христова. Всъщност, това е едно момиче от един голям град с всичките закономерности на урбанистичния град. Едно момиче, което се е докоснало до българската народна песен в семейството си и от грамофонните плочи, които мама и тати слушаха непрекъснато, когато бях малка. Едно момиче, което се влюби неистово в песента «Любе-любе» на Соня Кънчева и обичаше да пее всичко, освен фолклор и популярна музика. Но в четвърти клас попадна в детския хор към Дома на учителите с диригент Радослав Данов и усети магията на хоровото изкуство. Едно момиче, което търсеше себе си в сценичната интерпретация на български фолклор, учейки много фолклорни области, участвайки в ансамбъла на Окръжен кооперативен съюз с диригент Найден Найденов. Едно момиче, което в Института за културно-просветни кадри прегърна музиката като една своя много голяма любов и я направи своя професия. Едно момиче, което на 20 години застана пред народен хор и се опитаха заедно да музицират, да направят хубаво хорово изкуство. Това беше през 1980 година с хоровия състав на Радиозавода. Годините минават, а с тях расте и любовта към музиката. Кичка Христова се утвърждава като народен изпълнител, а заедно с това се развива и кариерата на диригент, която обединява поколения музиканти. Хоровият състав на Радиозавода във Варна е само началото. Приемник на този хор в момента е хор в фолклорна формация Неранза,
при Народно читалище Елин Пелин, град Варна. Пред това читалище и пред читалището в Галата коленича и благодаря от сърце и душа, че след 2000-та година подадоха ръка на едни прекрасни музикални колективи, които и днес разнасят славата на фолклорното изкуство и на Варненската певческа школа. Думите бележат живота на народната певица, която извън музиката е преподавател по български език и литература, а чрез езика и силата на думите е влюбва учениците си в песента и ги посвещава в каузата на българския фолклор. Част от музикалните формации, които следват пътя на Кичка Христова, са Неранза, Галатея, Букавица, Василица, Хор за църковно пеене, както и певческа група Млади сърца. Всички те са обединени от харизмата на своя диригент и от любовта към пеенето. В жената Кичка Христова все още живее онова момиче, което иска да буди любовта към музиката, да вдъхновява околните и да пали в тях искрата към нашенското звучение. Това момиче направи така, че в гимназия Богоров да се появи фолклорна група Букавица, да издаде свой албум, направи така, че заедно със свои колеги в училището за деца с нарушено зрение 17 години да върви заедно с нашите необичайни таланти от квартала Спарухово по пътя на българския фолклор, да се появят албум, музикален албум на сама Китка, да се появи видеоалбум на сама Китка. Това момиче не стоя съвсем спокойно и в основно училище Отец Паисий. Там създаде една великолепна група Василица, която и днес шества по фестивали и конкурси и показва, че и ромските деца на България са лудовлюбени в българския фолклор и го изпълняват с любов. Това момиче не спря в сферата на българския фолклор, а малко надгради по отношение на жанровете, като от 2000-та година застана начело на една група за градски фолклор Млади сърца. И с тези достолепни дами, пак в читалище Елин Пелин, продължава по пътя на градската песен. Това момиче в Християнския духовно-процветен център се занимава с една младежка група за църковно пеене, Тебе поем. И последната голяма любов на много нови колективи, създадени в Тракийското дружество Капитан Петко Войвода, също е факт и аз си пожелавам сили и Божията благодат да продължавам с моите прекрасни възпитаници, с моите прекрасни хористи, да вървя по пътя на фолклора. Аз имам изпълнители, които са започнали като деца и като ученици при мен и някои от тях вече завършиха медицина и са практикуващи лекари. Не мога да не спомена Мирела Керякова, Алексей Алексеев, доктор Алексей Алексеев. Имам дечица, които станаха великолепни икономисти и работят в международни фирми, пътуват в Съединени американски щати. Имам един великолепен Александър Георгиев, който в момента е в Абърдин, в Шотландия. Там завърши икономика, а пее като изключителен професионалист, невероятен. Музикалната кариера на Кичка Христова е част от богатия видеоархив на телевизия СКАТ. Нейните изпълнения вълнуват и публиката от малкия екран, с която народната певица има невидима връзка, устояла във времето.
Специфична е диригентската кариера, казва Кичка Христова, която говори с отговорност за работата с хоровете и връзката с изпълнителите в тях. Диригентското изкуство е едно много особено нещо, което аз няколко пъти съм казвала в други коментари, че ако няма хористи, не може да има и диригенти. И винаги съм била изключително благодарна и много добронамерена към хората, които доброволно влизат в репетиционната зала. Застават пред пианото и ти има доверие. И ти трябва да го оправдаеш. Било с поведение по време на репетиция, било с поведение по време на концерти, по време на пътувания, а те никак не са малко. Наградите, които имат моите колективи, говорят красноречиво за това. Хоровия диригент е едно друго нещо, което рядко срещано. И бих казала, че ние във Варна, хоровите диригенти, които работим с народни хорове, се броим на пръсти, но уважението помежду ни е изключително високо, защото знаем цената на този труд. Сега усещам по фестивали и конкурси, участвайки като жури или като диригент, който представя съставите си, че има един лек подем в нашия жанр, но все още групите за автентичен фолклор доминират. И така че аз винаги съм много внимателно настроена и много позитивна към всеки колега, който се занимава с хорово изкуство. Понякога музика се прави на инат на обстоятелствата, казва певицата от Варна, която посвещава живота си на пеенето и става емблема на варненското звучене. Благодарение на нейните песни, варненската фолклорна област заема своето достойно място до останалите музикални райони в страната. Тя има своята специфика и има своето място както в концертните зали, така и в празниците на българина. Например, тази характерна девятка танц, варненски танц с лъжици, такива подобни песни в този размер и не само лазарски, много интересни песни от Вайшкия край. Не бих казала, че има тази сила да се наложи като спецификата на родопската песен, като македонската или пиринската песен, пиринското звучение. Но все по-добри изпълнители излъчваме тук във Варненския регион, които съм сигурна, че подготвяйки свой специфичен репертуар, ще правят всичко възможно да популяризират точно нашия фолклор. И може би тук е мястото да споделя моя опит в тази посока, наред с диригентската си работа, изследвах доста автентични образци на народни песни, които ми пяха различни информатори от Варненския край и записах около 30 песни с оркестра на Българското национално радио, които съм събрала в един диск и с много обич бих споменала имената на композиторите Коста Колев, професор Любен Досев, диригентите Добрин Панайотов, Христофор Раданов, Димитър Христов. Това е едно велико преживяване с най-добрия оркестър в България да запазиш за съкровищницата на Българското национално радио бисерите на Варненския край. Преди няколко години на бял свят излезе книгата «Песен и обич», в която събрах всички песни, които съм изпяла с оркестъра на Българското национално радио и с оркестър «Жарава», като песните са и в албумите «Ясно слънце», «Щом запеем и засвирим, стари млад играй»
и за любов и за щур късмет. Много бих искала да не пропусна да спомена имената на прекрасните музиканти, с които във Варна сътворихме тези албуми. Аранжори на мои народни песни са Венелин Мутафчиев, Дечко Иванов, Йордан Данев, а инструменталисти, които не бих искала да пропусна, с които много-много години работим, са Колю Лютов, Калчо Митев, Веселин Русев, Стоян Гамалов. През годините сме работили с поетите Иван Демиров, Христо Германов, в момента работим с поета Георги Ковачев, с акордеониста Жеко Йовче, с който не е вече между нас. Това са музиканти, които на всяка крачка са много близо до мен и до моите колективи, помагат на моите солисти, така че да излезе музикална продукция и на хор Сама Китка, и на фолклорна група Букавица, и на детската фолклорна студия Неранза, и на група Василица, ако щете. Така че нека да са живи и здрави и да продължаваме да си сътрудничим. С музиката, песните и диригентството несъмнено идват и наградите. Награди, коя от коя, по-ценни и важни, осмислящи творческият път и засвидетелстващи уважението на публиката към работата на изпълнителите. Всички награди са много ценни. Много награди се съхраняват в читалищата, в Тракийското дружество, в училището за деца с нарушено зрение, но аз съм запазила тук само тези, които са персонално отправени към мен. Ценни са ми специалните награди на фестивала Приморска перла. Този фестивал с директор Стойко Стойков посещаваме почти всяка година и там художественият съвет така са решили да обявят своята награда. На няколко пъти ме награждава като диригент, който представя народни състави и солисти. Изключително ценни са за мен наградите на Общински съвет Варна и на Община Варна в лицето на кметовете на Варна, които на няколко пъти ме наградиха с почетен знак за заслуги към Варна. Една много мила, много ценна награда на Асоциацията да съхраним жената, достойна варненка, беше голяма изненада за мен и до ден днешен си я пазя като много скъп спомен. Много интересна беше една награда в Краснодар на казашкия атаман, който след наши турнеи и концерти в Краснодар, сред българската общност там, изпращайки ни на автогарата, си свали медала от гърдите и каза: този медал го подарявам на госпожа Кичка Христова за това, че има тази смелост да ръководи толкова красиви и хубави колективи. Най-голямата любов обаче остава сцената, емоцията пред живата публика, искрените аплодисменти, очарованието, което има изпълнението на живо. Една зала, усещаща вибрациите на мелодията чрез майсторското изпълнение на жената, посветена на песента. Кичка Христова.
Ради гита, ако посреща.